Или заек, или котка. Изберете сами кой ще остане да живее у нас вкъщи. Не искам мама да изгони мускът. А къде е моят заек? Сережа, виж кого донесох. Ого! Заек? Откъде го взе? На улицата в парка. Някой я е оставил там. Съжалявах да я оставя. Тя явно е домашна. Супер! Ще го погледна. Тя е толкова мека, дори по-мека от мускат. Готино? Как ще я наречем? Може би не са я изхвърлили. Трябва да се опитаме да я върнем на собствениците. Не, какви нормални хора ще оставят заек навън? Не мисля да го връщам. Дай го тук. Момчета, какъв е този шум тук? А това какво е? А, мамо, това е заек, момиче. Намерих я на улицата. Полина, не може просто така да вземеш и да донесеш заек вкъщи. Освен това, имаме котка. Мамо, виж колко е сладка. Полин, тя е красива, но знаеш, че имаме мускат. А котките с зайците не винаги са най-добрите приятели. Може би ще станат приятели. Може да се сприятелят. А ако котката започне да я преследва? Полин, трябва да разбереш. Не сме в зоопарк. Мамо, но аз не нося всеки вкъщи. Намерих я случайно. Полин, не казвам, че си постъпила зле. Но ако искате заек, тогава трябва да решите. Или заек, или котка. Изберете сами кой ще остане да живее в нашия дом. Едно от животните ще трябва да бъде дадено на приют за животни. Ето така. Не е честно да избирам между тях. Мускът живее с нас от дълго време, а не искам да изхвърлям заека на улицата. Полин, ти сериозно ли? Защо тогава изобщо я донесе вкъщи? Исках да помогна. Тя беше съвсем сама там. Не се посъветва. А сега мама е ядосана на нас и двамата. О, да не би ти харесал заекът. Хареса ми, но няма да я сменя за мускът. Предлагам да я занесем там, откъдето я намерихме. Мисля, че вече я търсят там. Сережа, а ако никой не я търси там и тя остане съвсем сама, представяш ли си? Не, няма да я нося обратно там. Помисли ли? Добре. Добре. Прави каквото искаш. След това обясни на мускат, когато майка ти го занесе в приюта за животни. Ще убедя мама и за двамата. Да уж, хора, сестра ми е упорита. Кажете ми, моля, какво бихте направили, ако намерите на улицата такъв сладък заек? И дайте лайк, ако и на вас ви е жал. Полин, защо ти е къща в маскът? Мускът там се равно не спи, а на моя заек няма клетка. Затова ще взема тази къщичка за заека. Полин, това не е къщичка за зайче. Не те чувам. Полина, спри! Така ли? Добре, не трябваше така. Мисля, че ще ти хареса тука. Сега ще ти дам храна. Харесва ли ти новата къщичка?
Сега ще ти направя обиколка на целия дом. Хайде, ще ти покажа залата. А това какво е? Да, сега ще се оправим. Сериожа! Какво, Полина? Правилата са си правила. Холът е територия на котката. Ти нарочно го закачи тук. Аз? Това беше по молба на Мускат. Той е алергичен към зайци. Така ли? Това не е вярно. Котките не говорят. Нека заекът да си играе в своята стая. Сега той има къщичка, която ти отне от Мускат. Добре, Сережа. Как не го е срам, хора? Излиза, че той иска да изгоня това зайче на улицата. Момчета, той е толкова мил. Жалко. Мускатовото вино го обичат всички и няма да го изгонят. Мислех, че ще мога да убедя майка си да остави заека и котката. Какво бихте направили, ако намерите заек на улицата? Напишете в коментарите. Нищо, момиче, и в тази стая ни е добре. Ще останем тук. Точно! За удобството на заека ще му купя сено. И какво друго за зайците? Ще попитам в магазина. Момиче, стой тук и не скучай. Скоро ще се върна. Чудесно! Полина си тръгна. Момиче, върнах се. Донесох ти прясно сено. Хайде, излизай. А къде е моят заек? А може би мама го е върнала обратно? Дори не успях да й дам име. Стоп! А може би тя е някъде в стаята? Момиче! Нето я никъде, само хамстърът. А може би това е Сережа? Ще отида да го попитам. Сережа, ти не си ли виждал моя заек? Ти играеш ли с моя заек? А какво? Тя е готина. На теб не ти харесваше. Не в нея е въпросът. Не искам мама да изгони Мускат. Той живее с нас вече почти 5 години. Знаех, че ще ти хареса. Да, мисля, че би се харесала на всеки. Толкова е мекичка. И какво ще правим, когато мама разбере, че не сме я върнали обратно? Не знам, трябва нещо... Ще разбере мама, нали? Вие какво? Не върнахте ли заека обратно? Мамо, тя е толкова забавна. Жалко е да я изхвърлим на улицата. Хай да я оставим. Ще се грижим за нея. И заекът дори се сприятели с Мускат. Не знам. Това е някак сложно решение. А аз нещо не разбрах, Сережа. Това моите слушалки Сони ли са, които ти взе от мен? И вашата зайка е прегризала кабела? А може би това не е тя? Мамо, слушалките са Bluetooth, можеш да не ги свързваш с кабел. Не, сега дори не знам какво е нужно, за да може заекът да остане да живее у дома. Вероятно само 1000 лайка или дори повече могат да я спасят. Стой! И какво ще правим сега? Не знам.
Полин, толкова ми е жал да я изхвърлим на улицата. Знам! Хайде да помолим децата! Точно. Хора, чухте ли? Колкото повече харесвания, толкова повече шансове заекът да остане при нас. Хора, натиснете харесване! Всеки ваш лайк ще помогне на този беден бездомник заек. It's like you're mine, you're still mine.